Катя Грекова, една обичана народна певица и ръководител на фолклорни формации, поема дългия път от Добрич към Софийското студио на От българско по-българско фолклорното предаване на Национална телевизия СКАТ. Тук ще запее фолклорна група Огърлица, ръководена от Катя Грекова. Ще дойдат и най-малките й възпитаници, и нейните деца ще запеят Доброжанската. Бъдете с нас!